Айди, Марче, чао, чао. Пиши утре 2 стека кренвирши, да не забравиш да ми донесеш сутринта. Айди, чао. Оле, пак тая продавачка. Здравейте! Кажете, Аз за едно сладоледче дойдох. о колко часа ми идиш? 7:30 е в момента. 7:30 била. Не видиш ли, че бия ключа и ще се заминавам? Пише, че затваряте в 8. Къде пише 8 ще затварям, бе? Къде пише 8, бе? 7:30 бия ключа и хич не ме интере, бе. Аз вече съм измила, нали? Трябва да си оправя стоката, нали? Трябва да оправя оборота. Ема, Ще се научите да идвате когато трябва да идвате. Не ми плащат достатъчно да стоя тук до 8. Кръга ми да те нема. Так му съм измила аз. Ода. Няма да ходиш да ми шляпаш с мизерните си обувки, падава ръса теб да чист. Нема как да стане. ама пише отворено и. Къде пише отворено, бе? Къде пише отворено? Сега копиш. Затворено и. Айде да те нема. Винаги тая улучвам, бе. Ужас. Ко гледаш? Айди. Ало, Сиче, ко правиш, ма? Имаш ли клиенти? Да, ма, Сиче. Извинете, отворен ли магазина? Аз клиенти хич нямам днес. Много слабо. Нема никакви клиенти, няма хичи. Даже сега няма. Извинете. Ехо. Нема нито един клиент нямам. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била злобарка, бе? Най-мраза, като ми дойдат клиенти, бажва в почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да бъда отсреща? На теб говоря. Чакай си, ке, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажете. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! С такива като тебе от трета възраст всеки ден се разправям. Ти знаеш ли с кого разговаряш, бе, а? Да, си избягал пациент от лудницата. Край! Утре те качвам във Фейсбук група да знаят всички хора откъде да не пазаруват. Ма че ако искаш ма качва и на ТикТок видео, мама. Древе ми на шапката. Айде! Ще я оправя аз тая, Георги, утре, а? Ще я кача аз от всички групи. Ало, Сике, чакай да ти обада костана. Айде стига си ривало пък и ти, иначе. Може да е гладно, бе, Саше. Не е гладно то. Преди малко яде, да няма да ми яде по 10 пъти. Няма да свиква то, че бебешкото мляко стана скъпо. Няма как да стане. Няма как да стане. Как така, бе, Саше? Ето като термоса съм докарала. С малко водичка. Айде. Бе, Саше, какъв е този термос, бе? Как от термос да се учи от малко, още от термос да пие? Ма ще се задави? Айде, дръж сам. Дръж сам, бе. Мале, ужас. И какво? Термос като термос. Твоите деца как си ги хранила? Георги, прибрах се! Леле, майко! О, мамо! Георги, какво си направил, бе? Ма ти луд ли си, бе, момченце? Аз Защо си изкарал всичките неща от килера? си търсих акта за раждане, че госпожата ми го иска в училище. Ама какво е станало тук, прилича на бардак къщата, бе? Не знаех къде е. Търсиш си акта за раждане. Ма ти нормален ли си, нали ти казах с нощи? Под леглото в твоята стая. Откъде да знам, че е в моята стая под леглото? А не в килера. Леле, аз ония ден прибрах, подреждах и виж сега какво станало. Кани тъй срам. До 5 минути всичко да е прибрано както беше. Добре, сега ще оправя Иначе всичко. не знам какво ще се случи с тебе. Същият като баща си, се не намерил, се не видял. Значи... Знаех си, че някъде там. До 5 минути всичко да е оправено. Его, къде го търсиш ти долу в килера? Ето ти го, акт за раждане. Ето, акт за раждане, Георги Иванов. Боже, ще го търси той в килера, той е малкия. Ето ти го, акта за раждане. Стоянче,
Как си, ма душа? Ела тук да те видя, бе. Ей, не съм те виждала отдавна. Оле, пак си напълнила чантите. Да не си взела заплата случайно. Такова, ма гледам, напълнили сте някакъв много голям басейн. Ей, мъжоти сигурно взема хубава заплата, че си позволявате да плащате толкова много вода. Ами ние още не сме вземали басейн. Не може, защото водата много скъпа. А вие имате парички, огаждате се така, като гледам. Къде ще вари сега, де? Чакай да поприказваме малко, де. Добре, вари. Айди, да поздравиш децата и мъжоти. Те с пари ги ринат с лопата. Айди. Мамо, здравей. Аз ще спа долу на дивана. Добро утро, ученици! Сядайте. Днеска, тъй като е 1 декември, съм решила да не ви тормозя. Оле, госпожо, сериозно ли? Да бе, Георги, в добро настроение съм днеска. 1 декември е, празнично ми е. И реших днеска да ви пощадя. Да. Зато и ще ви оставя да си правите каквото искате целия час. Само по-тихичко да ни ви чуват навънка. В коридора. Ама, госпожо, не се шегувате, нали? Бе, естествено, че се шегувам, бе. Вие за каква ма взехте, бе? Аз съм учителка от 30 години. С 30 години стаж. Няма да оставя никой да си прави каквото си иска, аха? Въдете по един лист. При мен няма такива неща, да не съм ви Николаева. Не, аз съм Караманова. И при мен се учи. 1 декемврийска шега. Хайде, ученици, записвайте заглавие. Ивона, защо закъсняваш, бе? Колко е часът? Аз казах ли след мен ученици да не влизат? Казах ли? Ама, госпожо... Ама няма, бе. Хайде на дъската да те изпитам набързо. Айде! Това да е за урок на всички. След мен да не влизате. Аз сте влязли след мен, аз съм ви изпитала. Айде сега да те изпитам. Някои хора много ма кефат. Едни с присъствието си, други с отсъствието си. Добро утро, ученици! Днес ще изпитвам пожелание някой, който иска. И си е сигурен в себе си, че знае урока и може да го разкаже както трябва. Така, хайде да ви видя ръцете горе. Аз. Който иска да го изпитам? Оле, не мене. Аз, госпожо. Госпожа. Айде де, какво става? Ръцете не ви виждам. Някой? Трябва да има море от ръце. Урока не е чак толкова труден. Госпожо, аз всичко си знам. Айде, някой друг? Госпожо, аз. Пак ли той е, бе, значи? Някой друг? Оле. Айде, иначе започвам аз да избирам. Ами добре, айде тогава, Георги. Стига де, госпожо! Не виждате ли, че Иван се дига ръката? Айде, ставай да разказваш. Оф! Ама стигате, госпожо, аз всичко си бях научил за днес. Ти другия път. Уляля, какъв е тоя замък, бе? Аха, здрасти. Едно кафенце ще искам, експресо, ако може късо. И една минерална водичка, да. Но това е ергенът. Ка? Той е ергеня ли? Какъв ерген, бе? Оле, мама, аз мисля, че си келнера, бе. Тъй като те облякли, но той мязаш. Здравейте на всички, Ваня се казвам, на куция Иван. Накратко ми викат Ванчето. Няма да казвам от кое село съм, не, че може да има много любовчи.
На колко години съм? Как така ще питате на колко години съм? Дама не се пита. О, боже, кой ви ги пише тези сценарии, бе? Ще закосам тука. Оня ден ме срещнаха по улицата и ми викат нати 20 лея да участваш в едно предаване. И аз викам, не, пито платено, бе. Идвам, тук ми викат Ерген, ще избираш. Какъв Ерген, бе? Аз мъж ще имам вкъщи. Ерген не ми трябва. 20 лева си 20 лева, бе. 2 тарелки кебабчета. Оле, Георги, гледай ги кучетата, бе, целите са кални във вода, са направо ужас, гледай, намокриха се като ужас, стига си ским тяло пък и ти, бе. Значи един път да ви изкарам и вас и гледайте какво са направих ти, сега трябва да ви изкъпя, като се прибираме. Георги, гледай ги малко те кучета, бе, значи вземам ти куче, нищо ни прави с него, хич си го гледаш. Снежа, ти си добре безкучим, ние, гледай ги, две, за какво ми ги помъкна и то и аз не знам. Ай след малко да вземем да варим, че то гледай се стъмнява. Ще излезе тук някакви мечки, вълци и после не знам какво ще правим. Стига се скимтял, бе. Голямо скимтене. Сега ще се приберем, няма проблеми. Георги, айде излез от водата. Голямо цапотене и ти като, не знам, като жаба си. Той штъркел има. Гледай, ма штъркел. Чакай, ма. Имаше едно такова, заставаш на един крак, като видиш штъркел. То за убо. Здрасти. Той совка, ма. На пенчо, ма. Айде, Георги, тръгваме си. То направо бе, че ми очи кляса. Ще върна се гледам турския сериал, след малко почва. Айде, ставай, хич не ме интересува. Тръгваме. Какво правите, бе? Ужас! Идвай се прибирай кучетата и изтръгваме. Айде, Иване, че бързам. Да ме закараш до болницата. Айде, стига се обяснява. Трябва имам записан час при лекарката, ще ме преглежда, да. Тръгвай, какво ме гледаш като поле пред майка си? Значи нямам цялото време на света. С теб само ще се занимавам. Казах ти преди 2 часа да дойдеш по-рано. Да ме вземеш. Тръгвай. По-бавно карай, де. За къде се разбързал? Олеле, как не тъй срам, бе. Колана забравих, бе. Що не ми каза, че съм си забравила колана, пък и ти ми се подхилкваш тук. Значи... Оле, че хубава кола. Кога ще купиш такава кола? Оле, стига кара бързо, бе. Ще ми изкараш ангелите. Значи... Айде да свършва тая смяна, че ми втръсна. Ето, здравейте, кажете какво ще искате. Не, виждате ли, че ми е пода? Ще ми нацапате тук навсякъде, няма как да влезете в магазина. Не. Не виждате ли колко е часа? 8 часа не е все още, но има 15 минути, докато изчистя, докато измета, докато си затворя и си заключа касата и си преброя парите, а оборота няма как да ви обслужа. Не, аз съм затворила вече касата. Да, затворена е. Вие идвате по 15 минути преди да затворя магазина. Аз няма да стоя тук цяла нощ заради вас, да? Ще се научите да идвате на време. Значи, всички са такива. Гледай, отцапоти ми навсякъде ми отцапоти. Бе, Снежа, ти не мълчи как да си гледам децата, ма. Аз оттам дете идвам, ти сега отиваш, ма. Твоите деца са си твои, моите са си мои. Хич не ме интересува кой какво ще говори. Да, ма не изобщо не ме интересува, бе. Ако моите, ако трябва, ще ги бия, ма. Налягане и наставане, да. Да. Знам ги аз тези неща. Накъде бе, момченце? Мамо, ще излизам. Ще излизаш? Да не ми се прибереш по нощите, а? Щото аз заключвам, пък ти се оправиш. Хич не ме интересува, Да. Излиза и то си е за твоя сметка. Ивана, накъде? Как така ще ходиш на шопинг без мен? В никакъв случай. Върви, взема от баща си 500 лева и идвам и аз. Как така? Той има пари, бе. Върви, вземай.